Здравейте, жители на рая! Продължавам тази серия с клипове за познанието. В първия клип, условно наречен Познание 1, обясних същността на пирамидата на историческото познание. Така както аз се виждам, естествено, съвсем субективно, признавам си. Кой както му харесва. Имаме 5 империи, 4 обществени строя, 3 основни политически теории, 3 геополитически системи и 3 световни войни. Накрая един победител. Това е Петата империя, която не е на Христа. Това е Необританската империя. Третия строй, капитализма, който е типичен ней строй на Британската империя. Първата политическа теория, условно наречена либерализма, която също е на Британската империя. И таласокрацията, старата британска геополитическа система на Халфорд Макентър, базирана на морето, търговията, колониите и така нататък, произхождаща още от Картаген, Венеция и възприета после от англичаните. От английската върхушка, естествено. 10 пъти съм казвал, че англичани няма, има английска върхушка. Всичко това изкристализира в началото на 21 век в тоталното глобално господство на тази англосаксонска върхушка. Всичките глупости за права на човека, свобода, братство, равенство, мултикулти, демокрация, свобода на словото и печата или за свободна пазарна икономика и конкуренция са прости лозунги, подобно на лозунгите на загубилата Третата световна война, болшевишка система, развит социализъм, пролетари от всички страни, съединявайте се, интернационал и така нататък. Няма никаква разлика. Едното е пропаганда и другото е пропаганда. Нищо ново под слънцето, както се казва. Подобно на джунгла и днес в човешкия свят побеждава най-силния и от неговата мъдрост зависи бъдещето на всички. Същото е било по времето на Първата, Втората, Третата и Четвъртата империи. Както виждаме напоследък обаче, можем да наречем глобалните гурута по всякакъв друг начин, само не и мъдри. Капитализмът им се изроди в глобален феодализъм, либерализмът се изроди в либерален фашизъм, където правата и свободите вече са по-малко от правата и свободите от времето на Хитлер и Мусолини, и всеки, който е против налаганото от англосаксонския естаблишмент либерално унищожение на раси, полове, нации, историческа памет, култури и изобщо всичко нормално, моментално е обявен за фашист, комунист, терорист, ретроград и така нататък. И го очакват недобро бъдеще, санкции и така нататък. Сега се връщам към историческото познание. На крайцера на съветския крайцер Максим Горки, край Малта, на 3 декември 1989 г. генералният секретар на КПСС Михаил Горбачов, описвам как стана всичко просто, предаде социалистическите страни на американския президент Джордж Буш. Буквално му ги предаде, така като плик с рушвет, с корупция, нещо такова. Всичко това беше предшествано от 5 години работа на част от тайните служби на СССР, САЩ, Англия и така нататък по демонтаж на социалистическата система. Разбира се, ако погледнем чисто практично, това беше по-добре, отколкото войната да стане гореща, примерно ядрена война между социалистическия блок и НАТО. Определено така стана по-добре, ако погледнем чисто така практично. Но ситуацията да употребяваме понятие като добре или зле едва ли е уместно. Конкретно за България последствията от тази студена война бяха дори по-унищожителни от капитулацията ни след Първата световна война и така наречения Ньойски мирен договор, за който ще стане дума пак след малко. Бившият държавен секретар на САЩ Хенри Кисинджър казва, че за политиката на Горбачов. Смятах, че Съветския съюз не трябваше да се изтегля толкова бързо от Източна Европа. Ние твърде бързо променихме баланса на света и това можеше да доведе до нежелани последствия. И днес ме обвиняват за това оказва Хенри Кисинджър. Честно казано, и до сега не разбирам защо Горбачов направи това нещо. Действията на Горби, както го наричаха, са капитулация на СССР, отказ от Потсдамските споразумения след Втората световна война и загуба на Третата световна война. Обаче предателската му дейност прямо родината, той започва много по-рано. Още през 1984 година ги демонстрира, т.е. предателството си спрямо родината, демонстрира като секретар по селското стопанство. Тогава го изпращат в Великобритания за първи път с малка делегация на Върховния съвет на СССР. И тогава той за първи път решава да направи впечатление на тогавашния министър-председател на Великобритания Маргарет Тачър. Едно от знаменател на неолиберализма.
желязната леди и така нататък. По време на една от срещите си Горбачов изважда на масата карта на генералния щаб на Червената армия с всички грифове за секретност, свидетелстващи, че картата е така оригинална, истинска. На нея са изобразени, нарисувани всички направления на ракетните удари по Великобритания от Съветския съюз. Това го признава и прес-секретаря на Горбачов Андрей Грачов, а и самия Михаил Сергеевич също го признава, както и Александър Яковлев в мемуарите си, тази ситуация. Значи той показва на Тачър секретни карти на руското главно командване за удари по Великобритания. В Лондон, в тази резиденция Чекърс, която явно са го били поканили, без да има никакви правомощи от Политбюро или от Върховния съвет, той говори от името на Съветския съюз и показва свръхсекретни карти и предлага да се сложи край на студената война, т.е. да предаде родината си. В случая, защото студена топла се е война. Тачър е изключително поразена от желанието на този съветски политик, който тя не е познавала до тогава, че веднага отива при Роналд Рейган, който също е станал президент на щатите, на тези двамата са носители, как каза го в предните клипове на неолибералния модел, за да му съобщи, че с този човек може да се върши работа. Може би някои от вас се спомнят, че това е една от крилатите фрази на Тачър, беше когато те двамата стоят с Горбачов и тя казва "We make business together". С Горбачов. "We make business together". Явно е имало и истински бизнес, защото те англичаните са по така подмолните неща. Парички, злато, диаманти, някой къща по островите и така. После знаете ситуацията, какво се случи. В 1985 година той стана генерален секретар на Комунистическата партия на Съветския съюз, започна перестройката там, която си беше едно разрушение на целия обществен строй, съществувал до тогава. Граждански войни и накрая капитулация на цялата социалистическа система. Каква гати Горбачов разбираме от бившия секретар на ЦК Валентин на КПСС Валентин Фалин? Иде реч за договореното вече между него и Хелмут Кол, тогавашния канцлер на Германия, обединение между двете Германии. Хелмут Кол пита Горбачов какво да прави с висшите функционери на бившата Германска демократична република, които де-факто са колониална администрация на Съветския съюз, т.е. доверени лица, би трябвало да са доверени лица на Горбачов. А Горбачов отговаря: "Вие сте германци, знаете по-добре какво да правите с тях". По този начин той дава де-факто тон за наказателно преследване на съюзниците и приятелите на Съветския съюз. Същото горе-долу стана и с България и затова до сега имаме още досиета, които се използват за какво ли не. Вече 30 години повечето блаженно починаха, обаче така използват се. Същото се получава и в България. Този сценарий е абсолютно един и същ. Може би си спомняте знаменателен разказа на починалия наскоро съветник на Тодор Живков Костадин Чакъров. Дори някъде декември 1989 година ръководството на тогавашната БКП не е знаело какво да прави и отишли при Едуард Шеварднадзе. Припомням, че той беше последният външен министър на Съветския съюз и втори президент на Грузия до 2003 година. Шеварднадзе им казал: "Не знаем какво да правите. От тук нататък питайте американците". Просто, точно и ясно. Те отшли в американското посолство. Единият колониален администратор ги пратил при другия. Иде реч за истинска капитулация, понеже загубихме и тази Трета световна война, като най-верен съюзник на Съветския съюз. Тогава тук дойдоха Ран и Ът, плана Ранът, ако си го спомнете, покрай който има хиляди теории на конспирацията, обаче в него няма нищо конспиративно. Това е план за унищожение на България. Ясно и като на победена държава. Отворено общество, Алекс Алексиев, Косио Ми, Америка за България, лондонските момчета по-късно, така наречения ЦАР, банки, тинктанкове, BTV, NTV, Bloomberg, Pricewaterhouse и прочее, нещо като колониална администрация, която продължава да идва, тя е на смени, на мандати, така и в момента, така и до днес. Като в тази колониална администрация естествено влизат и папуасите, които представляват българските политици, на които всички ние се ядосаме, а не си даваме сметка, че те са просто едни служители на тия, които командват де-факто нещата. Така, сега ще припомня да направим един паралели. По клаузите на Ньойския мирен договор от 1919 година, знаете, един първия жесток удар по Третата българска държава, ние трябва да сведем армията си до 33 000 души, и то общо 20 000 войска, 10 000 жандармерия и 3 000 души погранична стража или граничари, без право на тежко въоръжение.
редовната наемна армия, която е била до тогава, наборна армия, която е била до тогава, се замества с платена наемна армия без самолети и танкове. Това е 1919 година. Погледнете какво се случи сега. Абсолютно същото. Не сме подписвали Ньойски договор, ситуацията е идентична. Даже мога да кажа, че е по-зле, защото ние не сме водили война. Ние имахме една прекрасна, боеспособна, мощна армия до 1989 година, която се е абсолютно унищожена. Освен тогава трябваше да плащаме репарации, както и сега с унищожаването на индустрията си. Ще дам още един пример. След капитулацията на Германия от Втората световна война, съюзниците наложиха политиката на 5-те Д. Аз съм говорил по този въпрос. Това са денацификация, демилитаризация, демократизация, децентрализация и декартилизация. Естествено, това се прилага повече в западната част. Това де-факто е унищожението на германския народ. Той до момента той не съществува германски народ. Той няма самостоятелност, няма конституция, той не е субект в международните отношения. Това, че са ги оставили да правят Мерцедеси и БМВ-та и Volkswagen, това нищо не значи. Те не са субект в международните отношения. Армията им не е самостоятелна. Има канцлер, всеки германски канцлер трябва да бъде одобрен от Вашингтон и Лондон и така. Тук ще цитирам и моя приятел Пламен Пасков, който пък казва 5-те Д на България. Едното е деиндустриализация, унищожение на цялата ни индустрия, която преди Горбачов беше на световно ниво. Може да ви звучи странно, но изнасяхме компютри за Холандия и Германия. После пропагандата ги направи подигравка с тия неща, но това е факт, че изнасяхме компютри за Холандия и Германия. Така, второ, депопулация. Унищожение на населението, подобно на изтребването на индианците и жителите на Тасмания от същата тая колониална администрация, англосаксонска. Унищожението на населението се вижда с просто око, защото България в момента де-факто е 5 милиона и половина. 6 да е максимум, не е повече. Това се вижда с просто око. Дерационализация. Загуба на родова историческа памет, обезумяване. Няма нужда да давам примери, за това се грижат сериозни организации, медиите и така нататък. Дехуманизация, разчовечване, загуба на човешки облик и природа. Подчинение на изконните ценности, алчност, егоизъм и простотия. Нещо, което не един път и аз самия в моите клипове съм казвал, и нещо, което всеки един човек, който може що годе да мисли, ще го разбере веднага. И пето, денационализация, омраза към България и всичко българско, обезродняване, отцеругателство и майце продавство. Това го виждате като, то се вижда с просто око, виждате, че който и форум да отворите, навсякъде се плюе по България. България е окупирана държава. Окупатори сте си назначили тук администрация. Това се, пак казвам, отворено общество, чието кадри заемат значителна част от всички български правителства, особено след идването на Негово Величество 2001 година. Също така Америка за България, която назначава останалата част, Нов български университет, който е техния образователен център и прочие. Тъй като са се научили от миналото, днешните окупатори са ни дали уж бизнеси, уж коли, уж апартаменти и така, материални неща. Нищо обаче духовно не са ни дали. Те здраво са стиснали под контрола си два сектора – медии и образование. Образование, образ и ваяние. Както казах, ето сега разбрах, че атестацията и оценяването на вузовете в България е дадено на отворено общество, и то преди няколко години. Това какво цели? Рано или късно това ще доведе до оставането в България на няколко университета, които ще бъдат под техен контрол. Не искам да гадая кои ще са, но общо взето е ясно, че те ще останат в София, защото там контролът е по-лесен. Именно тези два сектора унищожават нашия народ и нашата родина България много по-бързо от турския таган и дори от английски бомби или снаряди. Доста от моите видеопостове тук говоря, че ние трябва да вдигнем гордо глави, да повярваме, че Бог е българин, че ще пребъдем, че тук е рая, аз затова започваме повече си клипове с здравейте жители на рая. Затова и имам някои неодобрения към професора Христов, тук стана един спор с един-два мои клипа, че той с постоянните си предначертания за края ни с такива предначертания ни няма как да се възродим. Ние тая колониална администрация по друг начин без дух не можем да я преборим. Нашият отговор срещу нея трябва да бъде само с дух, с гордо вдигната глава. Тези гадове са завладяли образованието и медиите ни. Ние трябва да им отговорим с положителни послания, където можем, вкъщи, в колективи, сред приятели. Само така можем да се преборим с глобалната колониална хидра. Никой няма да напусне в BTV, мене, например, едва ли ще ме пуснат да говоря такива неща в BTV.
Това нещо трябва да тръгне оттам. Оттам ние имаме шанс да разцепим системата, когато тя закъсва на световно ниво. И в по-предния клип го казах, че тази система сама няма да издържи дълго. Когато нямаш враг, ти се самозабравяш, спадаш в хюбрис, спадаш в забрава и краят ти е близо. Нека не забравяме и друго. Бог е българин и той пак ще ни спаси. Благодаря ви.